Здравейте, лескари! С тази част, която ще засегна аз, не искам да се правя на интересен, виждате ли колко много знае и така нататък. Напротив, аз съм един от младите почитатели и любители на футбол и в частност на Левски, които се интересуват от историята на любимия си отбор и от своите велики легенди, с които разполага нашия любим Левски. За съжаление, на 89 години, на 13 март ни напусна Стефан Абаджиев Теко. Човек, който е играл 16 години в Левски, който е ставал шампион 3 пъти и е бил носител на Купата на България 4 пъти. За нашия любим отбор играе 303 мача и отбелязва 43 гола. Позицията му по принцип е дясно крило, но се е подвизавал и като полузащитник. Това са сухи цифри и статистика, която лесно може да се намери в интернет. Идеята ми е, извадих, днес си направих труда от негови 3-4 интервюта, които беше дал пред Стефан Стоянов, Оди Спорт и други медии, да преразкажа в общи линии за неговия живот набързо. Времето ми сигурност няма да бъде достатъчно от тези 2 минути, но започвам. Ще ви го чета, защото това са негови интервюта за неговия живот. Така, през 1968 година, тогава напуска България, емигрира от комунистическа България. Играе в Висбаден, завършва треньорската школа в Кьон. Теко е обявен със славата на първия български футболен политически емигрант. Оставил съм тук едни загадки за вас по-късно. Това вече са негови думи. Аз съм уличен футболист. Рожба съм на асфалта. Всички финтове и трикове ги учих с децата, с които играхме до късно на улицата Кирил и Метода и Света Троица. Живеехме в общински жилища. Другите хлапета също бяха като мен. Забравяхме понякога да ходим на училище. През лятото сме играли и до 10 часа. Един ден пристигна някакъв чичко. Появи се един път, после и още веднъж. След това добродушно ме попита: искаш ли да дойдеш на тренировка на Левски? Оказа се, че човекът ни е бил комшия и като се е връщал от работа, тайничко гледал нашите мачове. Сърцето ми трепна, защото аз си бях левскар от малък. Така започна ръководеното от него за моето развитие. Той тогава ме вкара в първи отбор и ми каза, че трябва да минат тези 4 генерации. На 14 годишна възраст ме взеха в Левски. Имаха късмета, че на всяка позиция имахме един силен играч. Кукушо, Патрата, Соколов. Бяхме в това отношение много хуманни. Помагахме си за всичко. Така се развивахме много добре като отбор. Имах късмет, че ме вкараха в Левски. Минах цялата генерация. За моите качества ми помогна много и да вървя още по-напред. Както казах, моето желание бе да дам на Левски, това вече след кариерата му, когато той емигрира в Германия. Това са негови думи. Както казах, моето желание бе да дам на Левски това, което получих през всичките 16 сезона, в които играх със синята фанелка. Чувствах, че след всичките тези години можех да допринеса доста за Левски като треньор. Затова, когато тръгнах да уча в Кьонската школа, с федерацията се разбрахме, като се върна с тапията в ръка, да поема любимия си отбор. Това бе една моя съкровенна мечта. Когато ми съобщиха, че ми прекъсват договора, бях изненадан, но не съвсем. За МВР още от едно време си бях класов враг. Комбинацията от моята безпартийност и отказа ми да уча в любимото им с СССР беше за тях двойна обида. Искаха да продължат да ми оказват психологически натиск от разстояние. Намериха начин, който ми прекъснаха валидността на паспорта, докато уча в Кьон още на 7-я месец. По тази логика трябваше веднага да се върна в България. Само че тогава Съветския съюз нямаше да ме пратят. Сигурно щях да бъда арестуван и после преследван от режима. И аз направих избора си да остана в Германия. Липсата на валиден паспорт щеше да направи животът ми в подредена Германия много труден. Може би, като някакъв политически емигрант, щях да имам някакъв шанс, но официалното ми обучение за треньор трябваше да го приключа. Това, което не предвиждаха българските власти, е, че бях натрупал безкрайно много връзки в Германия и нямаше да изпадна в бездната. Тук, който има желание да работи честно, никой не го спира. Напротив, помага му. Със съдействието на отбора ми получих от тяхната федерация уверение, че ще завърша Кьонската школа. Тогава с мен бе вече и първата ми съпруга Искра Матеева, която бе в София прима балерина в операта.
Така, в продължение на 2 години тайните служби в София ни правеха проблеми за нашата дъщеря Ирина. Накрая със съдействието на Червен кръст пристигна при нас. С щерката ми, заедно с затен дъх, сме се наслаждавали на изпълнението на Искър в Лебедово езеро на Чайковски. Сега Ирина преподава в училище по танци в Нюрнбърг. Но да се върна към онова време. Вече в София бях таксуван като политически емигрант. Колкото пъти в Германия гостуваха Левски, ЦСКА и други български клубове или националния тим, винаги имах да забраня да ги видя с клеймото невъзращанец. Даже си спомням случка от 1974 година, когато беше световното в Германия. Отидох да се срещна с националния треньор Христо Младенов, с който бяхме големи приятели. Като му казах, че искам да видя играчите, той ми отвърна: Теко, не дей, моля те. Те ти предават поздрави, но навсякъде има няколко тайни ченгета от България, които следят да не ги посетиш. Затова дай да идем двамата с теб на вечеря някъде в града да си поговорим. Спомени. Вечер се отдавах на различни мисли. Понякога се сещах как тази работа с бягството можеше да я свърши още в началото на 60-те години. Тогава на един приятелски матч с Италия в Болония, Венето Колев ми казваше: Теко, абе остани тук, ти си кадърен, ще се оправиш. В други мигове се сеща как не съжалявам, че постъпих гордо, когато Крум Милев ме канеше в ЦСКА и аз отказах. Нямах проблеми с големите футболисти на червените: Гацо Панайотов, Колев, Янев, Якимов. Но аз си останах верен на моя Левски. Може би за това след близо половин век дори хората, които не са ни гледали, могат да изредят атомното ни нападение: Христо Илиев Патрата, Жоро Соколов Йогата, Георгия Спарухов Гунди, Сашо Костов и моя милост Стефан Абаджиев Теко. Заедно с Бисер Михайлов и Иван Вуцов. Абе изобщо всички. Това е така, защото ние не предадохме Левски. Бяхме верни на отбора. Играехме за клуба, за красотата и за естетиката на играта. Затова на матч имаше по 60 000, а на тренировка по 10 000 души. Днес е съвсем друго. Футболистите зависят повече от материалния свят, който е навлязал здраво във футбола. По наше време се питаше кой е треньорът ти. Сега кой ти е менеджера и адвоката. Аз държах на думата си за Германия. И се започнаха спънките. Ще ви дам пример за световното първенство в Англия. Преди това в баража срещу Белгия във Флоренция на 29 декември 1965 година и наши и чужди бяха единодушни, че съм играл брилянтно. Преди лагера за световното играхме контролен матч в Лисабон с Португалия. Пак се представих отлично. И логично попаднах в разширения състав на националния тим, за да дойде мигът, който няма да забравя никога. Бях голям приятел с помощник треньора Христо Младенов. Той ме предупреди, че наставникът Рудолф Витлачил е намислил нещо лошо. След последната тренировка, чехът ми каза в съблекалнията пред всички: Стефане, извинявай, беше най-добрият срещу Португалия, но трябва да те оставя в София. Аз му отвърнах: какво? Нещо не чувам. Какво казваш? И после продължих: ти не си човек. Разочарован съм и не искам да те виждам и слушам за теб. Той гледаше гузно. Видя го, че явно изпълнява поръчката на разни отгоре, които се изтриват ръцете с него. Той беше мек и егоистичен. Можеше да направи от тези футболисти, които се бяхме събрали в Левски, страхотен тим. Не можа да ни използва както трябва. Да постигне още по-пълен синхрон с нас. Тук една от най-силните му извадки от едно интервю съм извадил. При нас се казваше така: в България има 7 милиона и 8 милиона са левскари. Това са нещата общо взето. Исках да ви върна малко в онези времена, в които както аз, така и всички по-млади зрители и на канала, и фенове на Левски не сме живяли, но само сме чели и сме чували от по-възрастните. По-скоро едното ще е питанка, а другото ще го заключи пак по този начин. Стефан Абаджиев е единствения, който има 17 сезона за Левски поред. Те всъщност са 17, не са 16, тъй като в някои от последните матчове, когато започва първия му престой, записва някакви минути в някакъв матч, поради тази причина са 17 официално сезоните, въпреки че в началото на текста казах 16, така го намерих и в материалите, които прочетох. И другото нещо, което е по-скоро като въпрос: Стефан Аладжов има най-много дербита с ЦСКА. Кой е другия футболист?
С това ще приключим моето видео за Стефан Абаджиев Теко. Наистина един от легендарните футболисти на Левски, който ни напусна и се присъедини към небесния Левски, който става все по-силен. Трябва да си спомняме за тези наши легенди, които вече не са между нас, и да не забравяме техните думи, защото тук имаше изключително много силни слова. Сега не ми се навлиза в тема политика. На днешно време е модерно да се делим на всички левскари на какви ли не теми, за Гонзо, за Бербатов, за Русия, за Украина, за политика и за какво ли още не. По-скоро идеята ми е да се акцентира и да помислите за някои неща, които прочетох. Мен лично най-много ме докоснаха думите му, как не е предал Левски, и заради любовта му към този отбор няма как да излъжеш хората и всички зрители, които са посещавали мачовете ни и тренировките. Тук е момента да похваля и футболния клуб, който видяхме футболистите за двубоя с Етър. Бяха излезнали със специален екип, със специална тениска по-скоро, с лика на Теко Абаджиев, с надпис на годината му на раждане. Почетоха го с минута мълчание и двата отбора, естествено и за патриарха, и за него беше тази минута. Така че от клуба реагираха веднага и трябва да бъдат поздравени за тази тяхна инициатива. Така се прави и така е редно да правим. Не само с Стефан Абаджиев, а и с всички наши легенди, които рано или късно напускат този свят.